Цветан живее с 300 лева на месец, без добавката от 50 лева. Счита, че е редно тя да бъде съобразена с размера на пенсията. Според мен трябва да има някаква пропорционалност. Не може да бъде един, който получава, да кажем, аз нямам на представа какви са таваните, 1000 лева пенсия и 300 лева пенсия, и на той и на другия 50 лева. Към момента е предвидено добавката от 50 лева да се изплаща до май месец включително. Вижте какво предложение има, но изпълнение няма, миличка. Нали така? После ще караме с нашите пенсии, които ги имаме. Само да ги има. Защото ние сме свикнали да живеем пестеливо и така си живеем винаги. Според КНСБ всички мерки в подкрепа на хората и бизнеса трябва да бъдат удължени до края на годината. Идеята им се подкрепя и от Българската стопанска камара. Обстановката в момента е доста и усложнена от това, че това са мерки, които по правило се приемат от изпълнителната власт, от правителството. Реално правителството в момента е в оставка. Прогнозите не са позитивни. Трудните дни за бизнеса предстоят. Според мен, за съжаление, май се оказах много лош пророк, когато още преди половин година допуснах, че синхронизирането на здравна криза, стопанска криза и политическа ще доведат до трите критични точки, които често пъти разбиват кораба или самолета. Синдикатите тепърва ще водят преговори относно диференцираната помощ за пенсионерите и удължаването на мерките.